Ето пак има 60-ка на куката. Огромна въчва пастърва. Пак има 60-ка на куката. Днеска направо ги скъсах. Тъмън си мислих, на това място не съм хващал глиганска пастърва. И боц, глиганска пастърва. Браво! Огромна. Дано да е мъжка вече, само майки фащам. Прилича ми на мъжка, ама не съм сигурен. 60-ка риба, 2 кила поне. Ето. Огромна. Заболява ръката. Еми, дано не се откачи. Огромна. Еми, борката, дойдах малко да хващам след Георгиев ден. Хванах към 15-16 риби, тази за сега най-голямата. Пробвах различни методи, блесна, воблер, на всичко хванах риба като цяло. Но на стръв си е най-добре. Това от мен. Ще се мъча да хващам рибата вече. Голяма. Голяма е, браво. Трябва да дъпнем оттам. Няма да мога да се справя тук на това дълбоко място. Ще трябва да спра видеото. Ами от мен борката, чао! Ето я. Красавица. Ето я. Ето. Умори се, готова.